Why do you run from me? What are you wondering? Why do you know? Why are you scared to- My cell phone. Hajde, nije sme, brzo! Stop! Treba mi veliko show, velike ideje! Hej, asi imam velike ideje, show s Clay Calloway! Stoj, poznavaš Calloway? Calloway je odšelnik, nikoj ne go je viždal od 15 godini! Imaš 3 sedmici da ispraviš show do na kraka! Njama da se provalja, sir! Da, no, inače ще te butna od pokriva! От създателите на Аз проклетникът, миньоните сами вкъщи. От дете си мечтая един ден да пея в Red Shore City. Това е Red Shore City, не местното ви театърче. Ще ме побърка. Па-дю-дю, па-дю-дю, искам хубаво, па-дю-дю. Дъщеря ми Порша иска да се запознае с Калуей, фенка е. Асистентката ми отива да се срещне с него. Wake up! Wake up! Wake up! Моля, завийте надясно. Надясно, добре. Ако ми дадеш някой урок по танци, ще ми спасиш живота. Откъде да знам, че не си някой хахо? Защо да ти вярвам? Какво правиш? Ти си пълно хахо. Playback. She says that she's never afraid. Ето я и нея. Звездата на шоу. Розита. О, божки! Може ли аз? Стой. Тя се страхува. Не може да изиграе ролята. Така е по-добре. Ще напише роля за теб, Розита. Това е той. Клей Калоуей? Махай се! Музиката ти липсва. Можеш отново да пееш. Не искам! Не съм чувал песните си от цяла вечност. Имам мои причини. I have climbed the highest mountains. I have run. Не се бой. Отдай се на песента. Просто пей. Единственият изход от дъното е Небаре! Този декември. Мечтай смело. Това е моето мото. Винаги има избор. Но ми липсваше куража да направя правилния. Ела и спей 2. Гюнтер, робот активирам. Свинска мощност. Бип-бип-бип-бип. 10 декември в кината на 2D и 3D.